коефициента? Коефициента, не знам. Така. Много малко сигурно. Ами да, така, пичове! Започваме! Лени! Аз кога отзад прилича на самолет. Добре. Днешната цел е да съм в топ 3. Плиз! Защото последния път завърших на DNF, да. 21 място. Аби имало е Т20! Кой го е взел, бе? Фриз! Фриз, брат! Умри! Тонерото е добро, бе. Да, бе, ама Т20 е Т20, брат. Няма второ. Няма второ. Дай буст, дай буст. Пусни тука, пусни там. Газ до дупка са. Ооо, някой ще прави катастрофа. Леле! Кой изкочи така? Тос. Абе, ти ли си пари, бе? Не, крадеца. Не. Не ме бутай, това съм аз, ей! Защо всички са червени почти, бе? Не, ей, колко мраза да ме бутате на завои, нека дърници такива! Научете се да завивате! Няма, няма! Значи на всеки завой аз трябва да си го направя като хората и още 100 човека се фрежат мен, защото не мога да вземат един факан завой. Ей, трябва ви вода уроци за завоите, бе. Не можете. Не можете, без да ми бутнете колата. Аз ще бутна нещо друго обаче. Така. Ето че ви настигам. Пази се! Казах нещо, мале, какъв дрик направи! Аз не те удари сега, не знам ти какво си направил. Да, аз ударих в теб, ама аз се... Леле, отивам за... Отивам за Кайси! А, добре, взех за боя. Уу, това беше на косъм. Човек, направих ебах ти дрифта. Отново зад теб съм. Абе, той е втория, не мога да настигна, какво става, бе? Ние първия не мога да настигнем, пак ти втория. Мале, мале, тук... Айде, отиде в чимшира. Нещо днеска не ме бива, говоря. Добре, Shadow Chu. Аз съм оригинал на Shadow, така че маги се от тука. Видим да те няма. Мале, шеста позиция, ужас! Та спирачка пък аз. Ще да кажа, та спирачка няма кола. По-скоро колата няма спирачка. Добре, този малко го забавих. Наистина, тази кола много тъпо завива. И спира. Дай, брат, удари са. Защо не си взех Т20-то? Оф, трябваше и аз Т20 да избера. По-маневрично чувството е. Да, и то много по-маневрично. Да, виж какво става, бе! Аз няма този път се разпалвам. Аз фелнах много жестоко. Добре, аз съм зад него. Ами третото място... Ужас! Е доволно. Ужас, на 8-ма позиция. А, горе има такова, дето спира. Ха-ха-ха! Fuck you! Айде, motherfucker! Eat shit and die, eat shit and die! Oh yeah! Маре, как се прецака! Ооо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 о
трудности, брат. Почвам да дрифтвам на прав път. Ужас. Не, аз минах отгоре вече. Веро ли бе? Приготви се. Приготви се за пеня. Кава, беге монстъра лефта, ама той тук ли е бил? Вау. Естествено. Кво правиш, ма умник? Злоба. Абе, те пичове нещо ме настигат май. Как ме настигате, бе? Леле, мале, те си имат от буста им. Не. Той има още толкова много. Ай, тука за... Ох, този задължително се мине. Кара, объркам пътя. Да. Зави, чупи главичката. Леле, брат ми чупи главички. Оооо! Ето ги! Ето ги, които не може да взимат завоите! Брат, тия влезаха с 200 в завоя! Направо щупиха мантилева всичко. Гей, гледай какво прат! Ако не се изтъркарат, няма как! Не бе брат, защо ме буташ бе? Какво съм ти направил? И бутат без причина. Ох, взимат ме буста обаче. Гледай! Гледай, не може да ме тъпя за... Паси нека дърниците, брат. Не мога. Браво, аз спусах чекпоинта. Значи... Ще чупа на някого главата. Трето място съм. Аз съм на седма позиция. Кой е тоя физ, бе? Тоя после няма влезе, брат. Махаш го. Той не може да вземе един завой. Ужас. Добре, бе! Тъпа кола, как се върти така, бе? На прав участък се върти. Еми да, аз това ти казах, аз преди се въртях на чистопа. Стой! Стой, газ, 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 газ. Леле, някакъв пич отиде да бере диви ягоди май. Ау.
съсредоточен. Еми трета позиция ме устройва, единствено наяд, че ще загубя хилядарката. Която хилядарка от моя джоб. Мале. Много тъпа кола обаче. Еми, Nero. Сено, тази софтуера, дето е Nero-то за записване. Не си ли я шампото? Няма. Nero-то съква. Nero-то си е за XP. XP, дето е забравен от... Не знам, той и астеките го ползват, той е Windows. Или индианците, не знам. Тво? Да не казвам. Аз нищо не направих, аз нищо не направих. Сърби ме китката. Да, ще мина през мантинелата, бе, аз стига, бе. Това вече е девета позиция, what the fuck. Чакай, бе, то толкова скоро ли сме? Е, 11 човек. Ама аз си мисля, че сме тука трима човека. Да. Си викам... Ох, чакай, че аз се забих мантинелата. Ох, сърби ме обаче някой тъпо между пръстите, бе. Не ми пуха къде те сърби. Карам се една ръка, това дето го най-мразя. Еми... Трето място, пичове. Така, както си... Това съм DNF. Съм спокоен. Не се чуе. Finish him, bitches! Късай ги, брат! Само мен да не ме скъсат, защото става лошо. Ако случайно прочетеш, гори въпроса ми, може ли игра... Може, само трябва да влезеш! Аз не съм те спрял. Никой не съм спрял. Всеки, който е влезнал, влезнал. Защо изобщо питат на този въпрос? Ох, как ме чукна във въздуха! Първи! Оу е, оу е, оу е! Стана, къде? Къде е, брат? Да ли изгубихме пъти? Аре те газме! Нещо, което губи мощност! Охо, добре, там сме. Ох, бе! Това е толкова тъпо, гледайте! А, фак! Само едно такова ли? И... Не, бе! Кой ме избута? Да го бутам! Фак! Те са се побъркали. О, тво! А, паднах аз. Как паднах през тази дупка, бе? Бай, бай! Първи съм, оу я. Така, кой е зад мен? Някакъв пич, дето не съм го виждал до сега, Майкъл. Майкъле! Брат, кой си зад мен? Нищо няма интересно отпреде, просто си стои зад мен. Ого! Тук ще има лупинче, добре. Кой ми щупи стъклото, сега да ми го плаща. Аре бе, не мога да сменя камерата! Камерата ми заби! Фак! Не виждам! Ох! Еле, сложна работа. Аз и тия камери. Лети, лети! О, финиш лайн, бичес!